Добър вечер, драги зрители! Аз съм Иво Павлов, който искам да ви разкажа за нашия прекрасен град, който се намира точно до град Пловдив, и тази вечер ще ви запозная с неговите забележителности, на които искам да се полюбувате заедно с мен, Ивайло Павлов и Огнян Костов, нашият режисьор. Кажи здравей, Оги! Здравейте! Така, искам да ви разкажа кратка история за моя град. За нашия град с Оги Костов, където се намираме точно тук и сега. Този град е известен с това, че приотява всякакъв тип индивиди от всякакви места, планети и светове. Тъй като тази вечер е много студено, ние с Оги много се потрудихме за този видеоклип, който искаме да ви покажем и да ви разкажем за нашия град. Тук може да видите партизанския комин. Да, това е то. Той или то, не знам. Обърках от третия свят. Третия пол или не знам какво е това. Така, искам да ви се похваля с невероятен надлез, който се намира точно тук. До къщите и над къщите на хората, живущи до него. Тук също може да се похвалим с релсите, които притежаваме. Така, покажи го, Оги. От тези релси нямате нужда от аларми и всякакъв тип глупости. Сутрин вече може да се събудите без аларми и така нататък. Тук що видяхте нашите полицаи, които минаха и ни се похвалиха с това, че имат съходен клаксон. Така. Също така искам да отправя един поздрав към моето слънче. Слънче, здравей, желая ти приятен ден, страхотен полет и да се надъха много за работа. И така нататък. Така, край с поздрава. Също така, искам да ви кажа, че днес Оги Костов се прибра рано сутрин от работа и тъй като тръгна сутрин за работа в 4 сутринта, прибира се той какво да види. Вижда майка си по път към него с избухнала коса. Хора, това не може да бъде, разбирате ли? Това не може да бъде. Уау, казах си аз. Каква буйна коса, какъв шампуан използваш, мила? Тя, аз съм на Head & Shoulders, за Бога. Уау, искам го и аз, представяте ли си? Нямаме нужда от известни инфлуенсъри да си рекламират Head & Shoulders. Просто може да си го закупите от магазина за 2 лева и 10 стотинки. Това буквално е на половин цена, разбирате ли? Така. Искам да ви разкажа една история, която мен лично ме трогна доста. Вчера, докато се прибирах хора от работа, видях Оги Костов навън, замръзващ, умиращ от студ, който е объркан, като времето, което е объркано. Никога повече няма да направя такова нещо, да излизам аз от работното си място и да гледам Оги как седи милия и чака за запалка. Той нямаше запалка и не можеше да се запали цигарата, но пък в това време си бъркаше в гъса. Тоест в ухото. Да, в ухото. Бъркам човешките атрибути често. И така нататък. Добре. Стоп видео.